أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazrat Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu разказах за него, за това след смъртта на пророка саллаллаху алейхи ва саллям с лицемерите и за враговете имаха битки, за тях разказах и за това Хазрат Халид бин Валид война с Мусайлима Казаб разказах. Мусулмани различни групи, които бяха техните глави, разказах колко кураж те имаха, както разказах, че знамето на Ансар беше при Сабит бин Кайс и знамето на Мухаджирин беше за Сайд бин Тала беше. Сайд бин Хатаб каза на хората, о хора, да бъдете твърди и да нападнете на враговете, напредвайте. И след това каза, кълня се името на Бога, до тогава няма да говоря, докато те да имат сражение. Или аз ще се срещна с моя Бог. И ще говоря с своя Бог. И така той стана мъченик. Зайд бин Хатаб за него разказах. Той беше брат на Умар бин Хатаб от другата майка. Той беше от първите хора, които приеха ислама, участвал в Бадър и другите битки с пророка при преселването на пророка Сасалам. И между него и Иман бин Ади бяха събратия. И двама бяха мъченици, станаха мъченици в битката имама. Хазрат Халид, когато поправи войската, една част беше под Зайд бин Хатаб и на другата знамето на Мухаджирин беше в неговото ръце. Той напредваше, вземайки знамето, и той воюваше, докато той стана мъченик и знамето падна. Салам Мола, синът на Аби Зайфа, той взе знамето в тази битка. Зайд разилата ранхо на дясната ръка на Мусайлима. Раджал бин Унфа беше името му. Той бива на него и той беше мъченик от Абу Мариям Ханафи. Той беше. След това той стана мусулманин. Един път, когато Умар каза него, ти си убил на моя брат, той каза, о амир ал-муминин, Бог с и дал уважение на Зайд с моите
с моите ръце и с неговото ръце аз нямах унижение. Той стана мъченик и ако щях да аз да умирам, тогава аз имах унижение. Сега приех исляма и имам уважение. Аз Умар бин Хаттаб, синът на Аз Умар бин Хаттаб, Аз Абдулла бин Умар, той участва в битката Ямама, когато се върна в Медина. Аз Умар каза, че когато чичо ти Зайд стана мъченик, защо ти си върнал? И защо ти не се скри своето лице от мен? Когато за Зайд стана мъченик, аз Умар разилата анху получил новината, той каза, Зайд напредва в две неща от мен. Преди разказах тази тема, че преди мен той прие исляма и преди мен стана той мъченик. Малик бин Нуайра, когато Халид убил брат му Мутим бин Нуайра, и той каза, пойми за убиването на своя брат. Той много обичаше на своя брат и той плачеше, помнейки на него и казваше, пойми. Един път, когато Умар се срещна с него и той каза за тази поема, аз Умар каза на него, че ако аз щях да казвам поемата, тогава аз щях да казвам поема за моя брат Зайд. Тогава Мутим каза, ако такава смърт беше на вашия брат, така беше на моя брат, и тогава аз няма да имам, никога няма да стана тъжността. Аз Умар каза, че с добър начин, както ти казваш тези думи, никой друг не каза тези думи. Аз Умар каза, когато сутрин духа вятър, тогава спомня на моя брат Зайд. Разказах за битката. Мусалма Казаб имаше и той беше център на куфарите. Аз Халид разбрал, докато няма да биваме Мусалма, то битката няма да спира. Ако някой бива, ако от Бани Юзефа някой бива, не бит, това Халид напредва самия и повика на един по един на всичките и каза, зови мусулман, зови ха, я Мухаммада, и някой излизаше пред Халид, биваше на него, след мусулманите воюваха с много сила. Хазрат Халид повика на мусалма, срещу той прие това. Хазрат Халид, както той лежеше, представи няколко неща, така за Халид нападна на него, той избяга. И неговите приятели също избягаха. Хазрат Халид вика и каза на мусулманите, те сега напредвайте със сила и няма никой да излиза от вашите ръце. Тогава мусулмани нападнаха на тях. Последователите в тази битка с много търпение имаха и дадоха така пример, който нямаме друго място. И постоянно напредваха към враговете, докато срещу враговете Бог дал победа и неверниците избягаха, показвайки гърба си. Мусулманите отидоха след тях и биваха на тях и биваха на техните. Те влязоха в една градина. Една глава на Бану Ханифа, Муаким бин Туфайл, тичайки каза на хора, о хората, влизай в тази градина. Там имаха стени, много широко място беше. Муаким Бану Ханифа, онези мусулманите, които отидоха там, то воюваха с тези мусулмани. Тази градина беше до полето на битката и беше в ръцете на мусулман. Името беше Хадикатур Рахман.
на тази градина, както на мусулман казва, на него казва имама, но в тази битка много хора бяха убити и след това казва хората след тази смърт, адикатул маут, че градина за смъртта. Хазрат Умар бин Абу Бакр гледа, че една глава на Бану Моким произнася реч, той стрели на него и убива на него. Бану Ханифа затвориха вратата на градина и последователите станаха около на тази градина. Мусулманите търсиха как да влязат в тази градина, но тази градина беше като крепостта. Въпреки търсиха много място, нямаше място да влизат вътре. Най-накрая Бара бин Малик, който беше брат на Анас бин Малик, той участва в битката Оход и Хандак. С пророка също той участвал. Много кураж имаше. Той каза: о мусулманите, сега само има един начин, че вие хвърляте на мен в градина, аз ще отворя врата. Но мусулманите не искаха така, че един велик човек от тях да отива пари хиляди врагове, те отказваха. Но Бара бин Малик много пъти каза на тях и каза, че къде са името на Бога, че хвърляте на мен в тази градина. В най-накрая мусулманите помогнаха, той стана на стена, когато Бара бин Малик гледа, че много хора има врагове, той стана за един момент, но зовайки името на Бога, той отиде пред врата на и напредваше към врата. Най-накрая той пристигна до вратата и той отвори вратата на градина. Мусулманите чакаха да влязат вътре. Вратата беше отворена и те влязоха в градина и те убиваха на враговете. Бану Ханифа и избягаха пред мусулманите, но те не можаха да излязат от градина и хиляди хора бяха убити от ръцете на мусулманите. Една традиция беше само не Бара бин Малик и другите мусулмани също влязоха вътре и отидоха към вратата. Мусулман, воювайки с лицемерите, пристигнаха до Мусайлама Казаб. Той стана в едно място в стената. Той искаха да се качи и много се ядосва, че Ваши бин Харб, който в битката Оход прави мъченик на Хамза, той пристигна към Мусайлама и същата копият с той хвърли към Мусайлама и той докосва на него и режи на него. Абу Даджана Самак бин Хача отидоха към него и със сабията си убиваха на него. От крепостта една жена каза, че глава на красивите хора е убит от един черен човек. На мусулман кой убива? Блазри каза, че кабила Бану Амр каза, че един човек от тях Хазаш бин Башир убива на мусулман. Една тараз беше от ансарите. Хазрат Абдулла бин Зайд убива на него. Някой казват, че Абу Даджана убива на него. Муавия бин Абу Суфян каза, че той убива на него. Някой казват, може би всичките участваха. А някой книга, къде Табрик там означава, че един ансари и Ваши заедно убиваха на мусулман. Ваши бин Харб разказва и каза как той убива на мусулман в битката Оход. След когато стана мъченик, когато хора се върнаха, аз се върнах също с тях и аз останах в Мека, докато когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям побеждава Мека и там всички станаха мусулмани. Аз отидох към Таиф. Хората изпратиха хора към пророка и на мен казаха,
че пророк салам уважава на хората. Той каза, че аз също излязох с него, докато аз пристигнах до пророка салам, когато пророк салам гледа на мен. Каза, че дали ти си ваши? Казах, да, наистина. Каза, че сядай и разказвай на мен, че как ти си убил на Хамза. Аз разказах цялото нещо на пророка салам, когато свърших. Тогава пророк салам каза, дали си, че ти да не идваш пред мен? Той каза, аз излязох там, когато пророк салам почина и мусулман каза, видигна бунт. Той каза, че аз ще излизам срещу мусулман. Да убивам на него. И така да дам откуп за убиването на Хамза. Аз излязох с хората в тази битка и така стана, както разказах. След това каза, аз гледах един човек в стената, има едно место, там стои, че така разбираше, там един камила има. Аз ударих копия на него и в гърдите му, че той излиза от тялото му. Той каза, че след това от ансарите един човек отиде към него и удари сабията на неговата глава. Рави Салман бин Ясар слуша от Абдулла бин Умар. Той каза, когато мусулман беше убит, една момиче беше там, Амирул Муминин мусулман, на него убива един черен роб. Това пише в Бухари. Ваши каза, Бог знае, че от нас двама, от ансари, от ваши, от двама, кой е убил на мусулман? Но ако аз убих на него, тогава след пророка салам най-добрият човек, Хамза, аз убих на него и най-лошият човек на него аз също убих на мусулман. В Сахих Бухари пише, че пророк салам когато каза на Ваши, дали е възможно, че да не идваш пред мен, тълкувайки Зайнул Абдин Валиулlah Шах Сахиб пише, че Ваши, който имаше промяна, това показва неговата преданост. Той имаше желание, че той да даде откуп за своята грешка в Юмама, битката. Той така изпълни това нещо. Има успех. След това пише Шах Сахиб, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям неговите думи, дали е възможно за теб, че да не идваш пред мен. Това показват, тези думи показват най-хубавия морал на пророка. Каза, че ако е възможно, че не идват пред мен. Това не е заповед. Това е една молба. И този обич и уважение показва, който за Хамза беше в сърцето на пророка. Един човек, който иска отмъщение, той може да убива на него, но пророк саллаллаху алейхи ва саллям прощава на него и само иска от него, че той да не идва пред него, че той да не помни на Хамза, как той беше мъченик, стана мъченик и той да има болка. В битката Юмама, на друго място така, от мусулманите така показваха куража си, че между двете групи имаше много силна война, докато двете групи много хора бяха убити и ранени от мусулмани. Най-първо Малик бин Ос стана мъченик от мусулманите. Много мусулмани, които наизуст знаеха Корана, те бяха мъченици. Девете войски воюваха, докато мусулманите
мусулманите влязоха в войската на мусулман да пристигнат до Муджа. Салам Мола бин Хузафа до краката си. Първо него той имаше знаме на мухаджирин и Сабат също прави така. Един Малик редене със себе си. Двете взеха знамето с себе си и мусулманите отидоха тук на там. Те станаха там и знамета бяха при тях. И Салим Сабат станаха със своите знамена, докато Салим стана мъченик и Абу Зефа също стана мъченик. Глава на Абу Зефа беше в краката на Салим и глава на Салим беше в краката на Абу Зефа. Когато Салим стана мъченик, знаме така стана, никой не вдига. Ядид бин Кайс, който беше последвал Бадър, битката Бадър, той взе тази знаме, той стана мъченик. След това Хакам бин Саид бин Ас взе знамето и целият ден той воюва и той стана мъченик. Ваши каза, много силна битка беше. 3 пъти мусулманите отидоха назад. Четвъртия път мусулмани нападнаха и те имаха твърдостта и те станаха пред сабите. Бану Ифайр негрите, те воюваха помежду си, докато аз гледах, че огън излиза от сабите и слушах Бог дал на нас своя помощ и ние издадохме сражение на Бани Нуфайр и аз много взех сабията и моята средната ръка беше пълна с кръвта. Аз Умар каза, аз там гледах на той на едно велико място, който каза, че група на мусулманите, дали вие отиват далеч от рая, аз Амар бин Ясир, елате при мен. Хората каза, аз гледах, че неговото уши, око беше назад долу. Абу Зафар Наджари каза, когато мусулманите в битката имама бяха, аз отидох на друго място, пред мен очи бе, че аз Абу Даджана гледах на него. Негото беше името на Самак бин Хриша и беше кратко име Абу Даджана. Той е велик последовател, който с пророка саллаллаху алейхи ва саллям във всичките битки участвал. И битката Ухуд, пророк саллаллаху алейхи ва саллям, вземайки една сабия, каза, че кой ще воюва с тази сабия. Абу Даджана каза, аз пророк съм дал тази сабия на него. Пита, че какво е право на тази сабия, че да не убивай на мусулманите и от неверник да не избягаш. Хазрат Усама взе черен чалма и отиде в линиите на пророка каза, Бог не харесва тази гордостта, но такава място Бог харесва. При битката той воюва с много кураж и убива много неверници. И той пази на пророка, имаше много ранени, но не излиза от полето. В битката имама разказах това на Абу Даджана. Падна на една група на Бану Нифа, който разказах преди какво стана в имама. За него пише, една група нападна на него, че той воюва се надясно напред и наляво сабията си, той воюва се. Той нападна на човек и той хвърли него на земята. Той не говореше, но тази група отиде далече и се върна. И мусулманите приближаваха. Бану Нифа, имайки сражение, отидоха към градина. Мусулманите отидоха за тях и те влязоха в градина. Тези хора затвориха вратите на тогава Абу Даджана каза, че хвърляте мен вътре и отивайки вътре да отворим вратата. Мусулмани така правиха и той пристигна в градина. Той казваше,
няма да ви пази, че ви избягате от нас. И той воюва с тях, докато той отвори вратата. Хората казаха, че ние пристигнахме до него. Тогава, когато той стана мъченик, в една традиция, Бара бин Малик на него хвърлиха в градина, но първата традиция е по-вярна за Бара бин Малик. И другите неща, иншалла, следващия път ще разказвам. Сега аз за Пакистан казвам да се молите, за Ахмадите много да се молите. И там положението за Пакистан не е хубаво. За Ахмадите те се обръщат внимание. Повече има вредността. И за старите гробове те отварят. И много лоши хора са. Нека Бог да ги наказва. И да се молите за те имат проблеми. За Ахмадите в Афганистан да се молят за тях. Нека Бог да бъде с тях всички. Сега ще разказвам няколко починалите хора. И след това ще намази джаназа невидимо ще водя. Първо господин Сим Махди, мисионер на Ахмадия джамаат. Синът Молана Ахмад хан Насим беше баща му. И той почина и беше 69 годишен. Инна лилляхи ва инна илайхи раджиун. С благословието на Бога той беше муси. Той имаше две сватби. Първа жена почина и друга жена. И от двете има двама синове и една дъщеря. И по една дъщеря. 1976 година той свърши Джамия Ахмадия и след това следващия муками той работи. След това 1983 година като мисионер в Свитзерленд той отиде. Там той служи на джамата. 1984 година той стана наиб вакил от Табшир. Няколко като вакил от Табшир той работи. Няколко месец. 1984 година в декември той дойде в Лондон. Като приват сектори той работи на халифа. 1985 година след няколко месец от Лондон отиде към Канада. От 1985 година до 2008 година като мисионер, като мубалиг инчарж Канада той работи. Той по това време също стана емир. 2009 до 16 година мубалиг инчарж Америка също беше. И след това той стана болен. И след това пак в Свитзерленд дойде. Той пише, че лекар заради здраве каза, че няма да работи така. Той взе отпуск за дълго време. Аз написах на него. Ако е такова място, че пазите здравето си, когато имате здраве, пак ще дадем работа на вас. Но неговата болест увеличаваше. Както ви казах, в 1985 година той отиде в Канада. 1986 година в Мишен Хаус Бейтул Ислам 24 акра купиха земя. И там правиха къщи. Много Ахмади живейки Канада в неговото време. И той много помогна на тези хора. Много хора са благодарени на него за чанда и таджнид. Той прави с компютър. Тонто и калигри. Построиха много големи джами.
И в другите джамати имаха центрове. И може би във Ванкувър джамията беше в неговото време. Тези две джами бяха построени по неговото време. 2003 година неговото време събрах Сантбург. Джамия Ахмадия Канада започва. MTA North America Station. Той много работи за това. Нека Бог да приеме него всичките служби. Неговата жена Амто Насир Саба пише, че господин Насим Махди 26 години той беше с мен. Че той беше моя много добър приятел в всяко време. Беше много добър баща и много хубав брат. Помагаше на човечеството и поднесяваше на халифа, уповаваше в Бога. Един добър човек беше. Защото жена му пише, повече така каза, че много служеше на хората и с обич отнася другите и срещу джамата не слушаше нищо. И никой можеше да говори пред него срещу джамата. Много гостоприемлив човек беше и много рецитираше друшив. Каза, когато отидохме на умре, аз питах как се молихме. Каза, че аз само рецитирах друшив. И дъщеря му Садия Махди каза, че баща ми беше много добър човек. Каза, когато помолих да се моли за мен, казваше, те рецитира и друшив. И когато каза за молитвата, винаги казваше да рецитирам друшив. Е, питах, че ви винаги така отговаряте. Той каза, рецитира друшив и казваше, най-голямата молитва е друшив. Ако това ще бъде приета, другите молитви ще бъдат прияти автоматично. Исма Шериф Саба каза, Мехди Саб беше моя зет. 22 години гледах, много добър човек, много отнасяше с обич, с халифа имаше много силна връзка. И сестра му каза, когато беше мураби в Свизерленд, едно Суис Ахмадика, тя дойде в Джалса Салан Рава и дойде в нашата къща, че аз искам да срещна с майка на Симади. Аз желая да се срещна тази майка, че синът му е толкова за малко време, той може да говори много езици и той проповядва с много добър начин и може да говори за всякакви теми. И болка и му каза, винаги казваше да рецитираме друшив. Един път каза, аз в една линия бях на гледах, че датата свърши за паспорта и бях на летището и много се рецитира друшив. Човек не гледа паспорт и каза, че аз да минавам от там. Зет му каза, докато аз имам сватба, с много добър начин отнасяше. Дайте чай със своите ръце и сядаше до мен. И разказваше някакъв стих от Корана, тълкуваше. И така възпитаваше с много добър начин на нас. Дъщеря му Навал Мехди каза, винаги гледах. Той се обръща внимание към Корана и че рецитираше Корана. И също казваше на нас, че да рецитирате и да знаете
знанията на Корана, тогава вие ще гледате чудесата на Бога и ще имате вкус от Корана, рецитирайки. Тя каза, постоянно се молеше тахаджуд намаз и много дълго правеше сажде и плачеше пред Бога си. В Рамазан Мубарак имаше дърс за Корана. С много труд приготвяше дърс. Хората писаха и разказваше за значението на думите на Корана и разказваше, тълкуваше с много думначи и хората разбраха. Лал Хан Сахиб, Амир Jamaat Canada каза, че той сабък беше 87 година. Дълго време той беше мишен чардж и амир. Бог му дал много хубави неща и атрибутите той използвал за служба пред джамата. Той правеше, имаше много приятели и използваше тези неща за доброто на джамата. В Canadian Society той имаше връзки и той имаше машалlah тази атрибут много хубав и с който той имаше отношение, с много добър и дълбоко отношение беше. И другите хора също бяха неговите приятели до смъртта му. И така и Ахмади много съблюдаваха. Нархан Саб пише, Пакистан и другите държави хората, които идваха, той помагаше на тях, на всичките хора. Така те самаджа Сямла, той беше насъж като приятели. Че когато беше ми 20 години бях под него, той не каза така мен, че аз съм под него заради, че той е амир. Той беше като приятел с нас. Доктор Сандал Сахиб каза, Насим Мади Сахиб, Order of Ontario, той взе в 2009 година най-велика награда от региона. Този вард е, че той е служил на човечеството. Когато той стана мисионер в Америка на годишно събрание, аз се срещнах с него. Тогава той посветва на мен, че тази позиция, която ти сега имаш, колкото може да служиш на хората, служи. Когато някой идва при теб, помагай на него и не отказвай никога. Какво да можеш да правиш за него, да правиш. Каза, че хората не говорят с добър начин и трябва да помагаш на тях скрито. Аз на него винаги гледах, той помагаше на нуждаещите си хора и така скриваше на тях, че да не се срамува пред другите хора. Мораби сестра Шукур Сахиб, той каза, един съвет беше от много неща, че 23 години в джамия, бях във втора година, след асър намаз, дойдох в джамията и каза, че с чехъл дойдох, каза, че един мисионер трябва да излиза, приготвяйки там, че ако има заповед, че ви да отивате от там, а да не, че сега сте отива в къщата и там сте приготвя. С тялото винаги трябва да бъдете готови. И така Фрасат Умар Мурби с Америка, той каза, когато беше интервю за джамия, Мади Сахиб пита един въпрос. Ако искате мисион да отиваш в Африка и там са врагове от местните хора,
с кого ще имаш връзка, майка си или с халифа? И каза, аз мислейки каза на халифа Муси, тогава Махди каза, че така ти влизаш в джамия така. Това е правилният отговор. Карнел Сардар Сахиб, секретари Мишен Хаус, каза, Насим Махди така починяваше на халифите. Това е пример. И той също прави Peace Village. Така стана това, където Масджид Бейт Ислам беше годишно събрание на Канада. И една на тази земя на годишно събрание всяка година тя плакваше, че шум, те вдига шум и аз не мога да търпя. След малко време, когато прави тази земя, като и този зон ще бъде, където ще построят съгради, че ако една жена така ще притесняват и сега много хора ще идват, повече притеснение ще има, тогава на Ид той представи пред хората, че всички дами да построят къщи тук и ахмедите да купуват тази земя. И хората казаха лабейк и се благословят Бога и така построиха Peace Village. Зашан Гураем Раби Сисра каза, много млади хора имаха възпитание от него и заради тази възпитание в различните места и държави, като Раби Сисра те служат ние. Заради неговото възпитание ние знаехме как да обичаме на халиф и душата за починение имахме като него. Аз секти Хаджа каза 13 годишен бях, когато дойдох. Мишен Хаус бяха няколко къщи. Аз не знаех нищо за джамата. Махди Сахиб отнасяше към мен като сина му. Той стана моя учител. И играехме баскетбол с него и учеше на нас. И каза, че даваше работа да имам връзки с политици. И днес той също върши много хубава работа днес. И това възпитание каза, че аз взех от него. Мирза Гафур Амир Джамаат Америка каза, че 2016 година Мишен инчарж и Найб Амир той служи на джамата и в Америка. Много хубава работа той върши. Отиде в различните стейтс и проповядва много добър начин с медия и различните. Просто той разпространява съобщението на исляма в света, в Америка и в Мексико, както център казваше. Там имаше Мишен Хаус. Секретар Таблиг Америка Васим Сайед Сахиб каза, с всеки той отнасяше се обич и уважение. За служение на исляма той вземаше на всички заедно. Идвайки Америка, на всяка година той използваше на 11 септември. Всяка година тези събрания, които имаха, той разпространяваше името на исляма през тези събрания. И Muslim for Life и Muhammad the Messenger of Peace и за живота на пророка, той така говори с хората. И в 56 университети в Америка имаше лекция Life of Muhammad. Имаше неговите лекции. Дадоха тази книга, които участваха там. Muslim for Reality той също прави. Различните университети произнася лекции. Имаше митинг с хората. И така той дал знанието на ислама на хората. Третия халиф
на събранието и един път в своя реч за работата на Свизерленд за Джамаат Тарифи фолдер и за Меди Сахиб каза, че Свизерленд той живее на планини хора. Има 3 племена. Тези трите имат различни езици. 28 хиляди. Една група и една по-малка от това. Каза, че 28 хиляди хора. Той публикува фолдер. Насим Мади, нека Бог да му благослови, имайки свет от мен. 8000 фолдер той дал на всяка къща. На всяка дом той там имаше шум. И вестниците написаха срещу него. Аз казах, че има силна молитва за него и много хиляди фолдер. И накратко третия халиф представи тази репорт. Нека Бог да прощава на него и уличава неговото място в рая и да даде място в краката на своите любими, неговата жена и деца да имат търпение и да има възможността те да продължават неговите добрини, както той беше лоялен. Неговите деца също да им бъдат лоялни, така да прекарват своя живот. Следващо се разказвам господин Мохаммад Ахмад Шарам Равва. Това дете 16 годишно беше. Той почина. Инна лилляхи ва инна илайхи раджиун. И много обичаше на халиф. Много добро момче беше. И участва в данъка закат. В постоянно участва в програмите на джамата за благословението на Бога. Беше муси. Той беше муси и родители, 2 сестри. Той остави, нека Бог да даде търпение на всичките. Трето, Мукарма Салима Камар Сайба и жена на Рашида Муса Мархум. 16 май тия почина. Инна лилляхи ва инна илайхи раджиун. За благословението на Бога тия беше мусия. В нейния семейство Ахмадия дойде баща му Чодри Мохаммад Садик Сахиб, прадядо Хазрат Моли Вазирудин Сахиб. В Макерия той влиза в джамата, който беше последовател на обещания Масия алейхи салам и беше хедмастър в Кангра и Молви Мохаммад Садик Самуел Фазл. Много известен човек беше дълго време. Инчарж Хилафат лайбрери той служил. Като Садр Муми Рава, той дълго време служи. Молви Сахиб, баща на Салима Камар Сахиб, на втория халиф, той посветва и имаше платка и първа нощ той беше в Рава. Тия началното училище свърши в Рава и Талимул Ислам коледж MERB свърши. Дълго време в различните места тия работи. Леджна Имамула Мукаби от 72 до 82 година като дженерал секретари. 82 до 87 година тия беше либрериен и от 87 година до 2008 година като редактор на магазин Мисба беше. И така тия води на този магазин, въпреки че нямаше положението. Много добра жена се молеше и скромна жена беше. Постоянно тахаджуд намаз се молеше, другите молитви също се пазваше. С хилафът имаше силна връзка. И в всяко част на нейния живот беше за молитвата, като ангел беше, обичаше на всичките, не се ядосваше от хората. Нека Бог да прощава на нея и да увеличава нейното място в рая
и нейните деца да продължават добрини като нея. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر